така, както се казва, шеги и закачки. Почти свърши днешния ефир, но не съвсем. Най-важната част предстоя. Чак най-важната, да блокират интернет. Шеги, закачки, прекъсвания. Да, абсолютно. Какви неща се случват на тези географски ширини? Днес в рубриката с откритие от дълбокият интернет имаме празненства, имаме пари, имаме скандали. Изобщо да започваме. Да започвай. Така, първо, дами и господа, негово кралско височество, принц Филип, херцог на Единбург и съпруг на кралица Елизабет, която тук на панела ни е доста симпатична, предполагам и на други хора, днес навършва 99 години. Браво за принц Филип. Сега ви показвам една снимка, чисто нова снимка, направена само преди няколко дни по този страхотен повод. Двамата прекарват... На колко години? 99. Има изключително много негови снимки сега от всички възможни профили, свързани по някакъв начин с кралското семейство. Даже... Вижте ги колко са. Това пак друга публикация от профила на кралското семейство, която тази мисля, че от 1935 година, малко точно година след като са се омъжили, това е принц Чарлз. 35-та, да. Съжалявам, 1935-та, 34-та те са се срещнали, извинявайте. Знаете как, вълнувам се просто аз за този страхотен празник и губя ума и дума. Както и да е, не мога точно тогава да ви кажа кога е направена тази снимка, но те двамата се срещат през 34-та година. Тя, кралицата, тогава е даже доста малка. Известно време си кореспондират и си пишат. Значи той трябва да е на 13 тогава. Не, тя. Той. Той е 21-ва година. Добре, има ли за толкова тези години? Срещат се, става на 99, вижте как изглежда феноменален. Изключителен аристократизъм в двамата предишната снимка, като ги видях. Този блейзер, тези осанки, страхотни. На 99. Страхотни. Стареят, като катедрали. Има, аз наистина много обичам, споделяла съм и преди, че такива снимки и стари от архивите, които разказват някаква история. Тук мисля, че... Не, всъщност не са уточнявали коя е тази снимка. Аз доста чета за тях и често ви препоръчвам сериалът Короната, която разкрива доста любопитни неща за кралското семейство, но включително и Кейт Мидълтън и принц Уилям също са излязли с публикации, които ги поздравявате. Двамата са заедно с кралица Елизабет, са и в изолация вече доста време в Уиндзор. Ето го, вижте го като млад, колко е симпатичен. Кралица Елизабет наистина се е борила за него, защото е имало изключително много хора в семейството, които са били против този брак. Той не е бил отгонено семейство, въпреки че е от кралско потекло и доста проблемно било. Точно така, да. Но тя си се е преборила за него, което пък после е изиграла доста лоша шега, защото когато нейната бурна сестра Маргарет, Маргарет, която така доста палава, искаше се, но аз съм била там, а искала също така един избранник, който абсолютно не е бил пък изобщо подходящ за нея, но е казва как може тя, пък аз не може, и така са се развивали, знаете, в семейството малко драми си има. Ви разказах и за краля на щата Ойо. Живот си живее тия хора, да. Това е. Така, друго, отново от Обединеното кралство, това са Даниел Радклиф, който изигра... Това е интересно. Да, изигра главната роля в филмът Хари Потър, който е направен по едно от, как да кажа, фентази феномените в поп-културата, написано от тази дама Джоан Роулинг, която пък си навлече гнева на феновете с коментари относно транссексуални хора. Мога да ви прочета точно какви са нейните думи. Сигурна съм, че си имаше думи за тези хора. Ще ме подсетите ли? Става дума за коментарна статия, публикувана в медийна платформа за глобално развитие, която използва фразата «хора, които имат менструация». И това, което Джоан Роулинг казва, сигурна съм, че имаше дума за тези хора. Ще ме подсетите ли как се казваше? И след това продължава с твитове, насочени към транссексуалните хора. Ако полът не съществува, няма да има и привличане между представители на един и същ пол. Ако полът не съществува, изживяната реалност на
на жените по света ще бъде изтрита. Познавам и обичам транссексуални хора, но да изтрим концепцията на пола означава да премахнем възможността за толкова много хора смислено да дискутират живота си. И това... Нищо скандално не намирам. Аз го откривам. Да, и аз съм склонна да застана за тези думи. Проблема е, че Даниел Радклиф и се противопостави и влиза в конфликт с авторката на Хари Потър. Той е на друга позиция. Да, той благодари, защото всъщност всичко, което му се случило до голяма степен е благодарение на това, което тя е създала. Той изгради наистина култов образ, който до голяма степен може да се спори, че доста му и тежеше и той мина през доста проблеми, но това, което той казва в отговор е: транссексуалните жени са жени. Всяко друго твърдение заличава самоличността и самочувствието на транссексуалните хора и се противопоставя на всяко мнение, дадено от професионалисти и лекари. И това е дадено за сайт, който се стара, който има за цел да помага на хора, които са по-различни и които по някакъв начин се депресират от това, извършват самоубийства и изобщо той приканва хората. Се депресират. Ами от тази различност, от неприемането... А това, че не ги приемат? Аз не мисля, че те не ги приемат. Аз не разбирам от това, което тя казва, че не ги приемат. Заличаването на пола, защо? Защо тя казва, аз имам много приятели, транссексуални, прекрасно, нека ги има, нека всичко да е наред. Защо трябва заличаването на пола? За това знаете колко се говори. Още сега, раждайки децата си, на много места по света се говори за това да влезе в сила като закон, да не се пише пол. Аз също не съм съгласна с това. Аз имам приятели хомосексуалисти, да. Безкрайно много ги обичам, познаваме и транссексуални. Да. Защо не трябва да се пише пол? Какво пречи ти да си направиш? Аз съм склонна да по-скоро да застана зад нейното мнение, защото не тя не отрича хората просто с нали, различна сексуалност, но в крайна сметка полово различие би трябвало да съществува и не може да се различи. Ама и не разбирам, какво помага на тези хора? Защо не трябва да го... Това е... Защо? Не разбирам наистина. Какво ще им помогне това, ако не е записан пол на никой от нас и после си избираш някакъв пол? Не разбирам. Какво ще им улесни и ще им помогне? Не, тя казва, живота. Има мъже и жени. Той казва и транссексуалните са примерно жени, т.е. той иска да пола да бъде размит. Аз смятам, че трябва да бъде ясно, че има полове. Подготвяйки се за темата, това, което прочетох е, че е нещо от сорта на 78% от транссексуалните младежи са обект на подигравки, на дискриминация и оттам всъщност оттам идва големият проблем. За това не трябва да се позволяват според Даниел Радклиф и според много хора, които застават зад него. Не трябва популярни личности да си позволяват такъв вид коментари, защото изострят отношението и ги карат да се чувстват още по-нисни. Вече не мога да разбера кое... Чакай сега, очевидно ти си разбрала, аз не съм. Какво? Не трябва да ги наричаме транссексуални или какво? Не. Това, което Анди току-що каза, че не трябва популярни личности да заемат толкова остра и категорична позиция. За какво? Защото... За какво да не заема? За каквато и да е тема. Защото те... Говорим конкретно за това, че нека за това да говорим. Кажи за това ми, кажи как, защото може би не разбирам. Не трябва един човек, пък било и той популярен, да отрича транссексуалните хора, да казва... Защо да ги отрича? Тя казва, че има много приятели. Как ги отрича? Добре, но те, ако искат да си имат отделен пол, който да си е техния и да си казват, ние сме такива, ми нека да си имат. В смисъл... Това значи ли, че има размиване на половете? Аз искам моя пол е жена, аз искам да съм жена. Няма кой говори за размиване на половете? Аз не знам изобщо. Що го прави? Аз не виждам някой да ни кара на сила. Мен никой не ме кара на сила да ставам транссексуална. Нито пък някого друг карат на сила. Всеки е такъв, какъвто иска да бъде. Няма нужда чак толкова да се обръща такова внимание. Ти не можеш да отнемеш правото на даден човек, известен или неизвестен, да изразява своя позиция. Това е абсурдно. Кой отнема правото на мъжете и жените да бъдат такива? Аз не разбирам. Аз не виждам някой да казва, ти не можеш да бъдеш мъж или жена. Така, приятели, сега нещата станаха доста напечени. Пък аз имам още новини. Обещах ви да ви говоря за пари и то за много пари. За пореден път ви показвам Бионсе. Много я харесвам. Едно виртуално потупване просто е така, защото може да спре с
издаването на албуми и концерти. Крачка надясно правя, така добре ли е. Но друго поприще се появява на нейния звезден небосклон. Вижте колко е симпатична. Оказва се, че тя е в преговори с Дисни за 80 милиона мега сделка. Значи, включва, освен писане на песни, озвучаване на документални филми, както Меган Маркъл вече излезе в платформата Disney+, филмът за слоницата и нейното малко слонче, което е озвучавано от Меган Маркъл, така и Бионса да озвучава документални филми. Мисля, че това е... Мегалавица. Тя си е мегалавица. Наистина, да, според мен, включвам личното си мнение, заслужаваше да бъде номинирана за Оскар за песента, която направи за новият филм за Царят Лъв. Въпреки че самият цар в нов не ми хареса така. Но няма значение. Иска дори да я включат в следващият филм за Черната пантера. Един изключително успешен филм, който спечели страшно много пари. Така че... говори се, да че... Да няма симбиоз. Да няма мислим. Можем да очакваме страхотни неща от нея. Тя напоследък е доста активна в социалните мрежи, говори и за в подкрепа на демонстрациите и протестите, изобщо правата на тъмнокожите. Тя винаги, това е било много голяма мисия, по очевидни причини. Но друго, какво имаме? Ей, хора! И брат Пит се е включил в протестите. Това са едни папарашки снимки, които са излязли. Появил се, това е може би той и на мотор. Така че изобщо всички са много активни. Джеф Безос дори милиони дари. Много се включва в тези антирасистски протести. Джеф Безос и той имаше малко проблеми, въпреки че проблемите му са по-скоро не финансови, защото покрай цялата пандемия той стана още по-богат. 23 милиарда. Много. Да. Прочете ли, Криси, чете ли колко много хора се оплакваха от условията, при които се е налагало да работят? Да. Имаше хора, които напускат, така че... Като човека... Като каза цифрата 23, аз викам, Боже, 23 милиона. Ти като каза милиарда. И минеш и директно да отида под панела и да не излизам от там. Виктория Бекъм също сподели снимка на нейния симпатичен син Бруклин и неговото гадже, които също са на протестите. Включили са се в протестите в Лондон. Така че, общо взето, всички са много социално активни и това е една от основните теми, които продължава да се върти в социалните мрежи. Да. Може ли да върнеш пак брат Пит с мотор? Пак... Просто е много хубав и мотора му много хубав. Ето, и днеска брат Пит, брат Пит ма си е хубав човек. Това не му е най-хубавата снимка, но да. Ама мотора си беше готин. Брат Пит няма какво да се... Да. Да, бе, това си е направо разхищение. Брат Пит с каска. Старата да. Не стои добре. Да. Добре, сега... Анди, те робиш, виждам за още неща, но приключи времето ни за днес, така че няма да можеш да кажеш. Останалите утре кинорубриката, какво ни готвиш? Много ще е палаво. Палаво? Секс. Добре, чакаме ви утре на кафе точно в 9:30.